Господине, че дихте добри гости, стани, Нине, Господине, да ви носим добри вести, стани, Нине, Господине. Чему кули покрутихме, чему порти порутихме, че го от сън събудихме. Ние мислехме, че ще излезе някой зъл човек. Лошав, сприхав, ядовит. Да ни съди, да ни пъди. Ако трябва да ни набие и да ни изгони. А той излезе добър човек, че се зарадва и обрадва, че скочи бос на крака от попринени постелки. В Коюнчубове извади китка на стари, че ни въведе в равни двори. Що ни черпи руйно вино, що ни дари вид кравай. Що има даде сребро злато, кръв духато. Я речете дружина, амин! Амин! Сребро злато се ляло, приляло, да пред порти приляло. Че се ляло вред по ниви, по лузя и по градини, по кошари с овчици, по хамбари с пшеница и по тавани с медовина. Вежденоре Бога молим, да се роди златно жито, да го женат малки моми и да го вършат вранни коне, да го вози колесница, да го меле воденица. Синове и дъщери, внуци и правнуци да се носят и възносят като елем в гората, като лист в планината, като риба в реката. Господ, злато и сребро, да лее, през порти да прелее. Дай Боже, амин. Да ти дойдат от три страни, три бъклички калеснички. Първа, деца да кръщава. Втора, млада булка да венчава. Трета, по-стара, да предава. Ни ще се от жена гледат, да е чисто, подредено, да е топло, да е светло. Ео ни скравай, жена и вила, сън не спава да ги меси, да ги пече, на нас с Бога нарече, да ти я дари Бог с много здраве и живот. Коладе, ладе, ой коледо, родило се Боже чедо, коладе, ладе, крава изкача от полица, ври в котлето кървавица, кажи бабо картолани, на нас весело да стане, коладе, ладе,